Привет на всички! Радвам се, че имаме възможност да общуваме заедно, да се поклоним на Бога, да отдадем слава на името Му. И това е един много хубав момент, в който да си припомним ние защо сме тук. Защото когато размишлявах върху пасажа, който ще разгледаме от Ефесяни, осъзнах ясно, че живеем в една епоха на духовна объркваност. И тази духовна объркваност и объркване засяга не само обществото, но и самата църква, която често се отклонява от ясното и авторитетно слово на Бога. И проблемът, пред който сме изправени днес, не е само културен или политически, или икономически, или социален, но той е дълбоко богословски, дълбоко библейски и всъщност се отнася като отговор на въпроса на това, кой е господарят на този свят, кой е господарят на църквата и чий закон трябва да управлява живота на вярващите. За съжаление, вместо да стои твърдо върху върховната власт на Божия закон, църквата често подражава на светски идеологии, приема компромиси, които отдалечават от своята мисия, опитва се да угоди на това или онова ново учение, което се появява в света, нова философия. Но когато се върнем към историческите реформирани корени, които ясно утвърждават върховенството на Христос във всяка сфера на живота, ние няма как да се подадем на тези съвременни влияния, които умекотяват или изоставят основополагащи истини. Тези компромиси не само размиват богословската и библейска идентичност на църквата, но и подкопават нейната способност да бъде светлина и сол в един свят, който отчаяно се нуждае от Божията истина. Защото Божията истина и благовестието е именно това, че Господ Исус Христос умря на кръста за нас, че Той възкръсна, че Той понесе наказанието за нашата неправда и за нашето беззаконие и че ние сме съединени чрез вяра в Него и ще бъдем спасени чрез вяра по благодат, чрез Него и чрез Неговата саможертва, чрез Неговата личност и ще бъдем съединени с всемогъщия Бог не по наши заслуги, а по заслугите на този, който умря на кръста за нас и извърши съвършеното подчинение на закона за нас. Днес, когато преминахме вече преди няколко дни, беше Деня на християнското семейство и успяхме така да празнуваме в какъвто контекст се намираме и в каквито обстоятелства, да празнуваме Деня на християнското семейство, ние трябва да се замислим, че църквата и общността, в която се намираме, също е едно голямо духовно семейство. Това е едно голямо духовно семейство, в което ние като семейства и като индивидуални вярващи се събираме и прилагаме Божието Слово в нашия живот. Тоест подчиняваме всичко на този, който се подчини на закона и го изпълни в съвършенство и самите ние подражаваме и се стремим към святост в благодарност на този, който е извършил нашето спасение, Господ Исус Христос. Днес ще си говорим за църквата, но още не обявяваме основната тема, защото първо трябва да си припомним това, че истинската реформация започва с възстановяване на разбирането, че Божието Слово и закон са универсален стандарт за всяка сфера на живота. Ако църквата не осъзнава това нещо, то тя ще остане в плен на светски идеи, вместо да бъде инструмент за преобразяване на културата и на обществото, тя ще бъде подчинена на това общество и на тази култура. Защото реформацията през 16 век не само се противопоставя на папството, но и на идеята, че човек може да бъде автономен от Божието Слово. И това днес културната автономия се изразява в идеологии като секуларизъм, релативизъм, индивидуализъм, които едва ли не тикат църквата да се адаптира към света. Но църквата не е подвластна на човешката култура, а на Божия авторитет. Затова нека да се обърнем към Божието Слово в Ефесяни и то да ни ръководи във всяка сфера на нашия живот. И първо ще започнем с това, че текста в Ефесяни, това послание на апостол Павел, разкрива именно този Божий вечен план. Всичко в Христос да бъде обединено и подчинено на Него.
И Павел отправя тази истина към вярващите, за да ги утвърди в тази увереност, че Христос не просто спасява, не просто променя човешките души, не просто ги освещава, но че Той управлява целия свят, управлява цялата църква и че Неговата власт се простира над всичко създадено. Затова думите, които ще разгледаме, са именно есенцията на това послание. И главната истина, която бих искал да запомним днес, е, че реформация в църквата, това е основната ни тема. Реформацията в църквата е връщане към основите ѝ. Реформацията в църквата е връщане към основите. И разбира се, тези основи са саможертвата на Господ Исус Христос, благовестието, Неговото Слово, разработени са в изповеди на вярата, които ни дават светлина за това какво е църквата. И в текста в Ефесяни 1, 22-23 се казва: и покори всичко под краката му и го постави да бъде глава над всичко за църквата, което е Негово тяло, пълнотата на този, който изпълва всичко във всичко. Пълнотата на този, който изпълва всичко във всичко. Нека да се помолим. Господи, благодарим Ти за това Слово, което ни даваш. Моля Те, Боже, да ни помагаш да го разбираме и най-вече, Господи, да го прилагаме в нашите животи, защото ние знаем, Господи, че от Него е истинският извор на живота, от който ние трябва да черпим с пълни шепи и да се насърчаваме в това Слово, което си ни дал, за да осъзнаем, Господи, че наистина трябва да променим начина си на мислене за Твоята свята невяста църквата и за Твоето върховенство на целия свят. Амин. Прочетахме текста, каза се и покори всичко под краката му. Но преди да започнем по същество, трябва да кажем, че това послание до ефесяните е писано по време на затворничеството на апостол Павел в Рим. Той пише това послание не от позицията на сила, не от позицията на някакъв издигане, едва ли не вече велик апостол, стигнал върха на своето служение, но именно от затвора в Рим. И той пише посланието до християните в Ефес, който в Мала Азия е бил един от най-силните езически центрове на поклонение на Артемида Ефеска, която е едното от 7-те чудеса на античния свят. Дори имало дом на храма на Артемида, където са се извършвали редица идолопоклонства, езически практики, но там именно се разпространява и християнството. Там апостол Павел основава по времето на своите мисионерски пътувания тази църква. И виждаме тези влияния. Апостол Павел в затвора в Рим, почти безпомощен в тази ситуация да направи каквото и да е било, за да повлияе на църквата в Ефес. Но той пише това послание в църква и в място, където има изключително много влияния от негативни идолопоклоннически учения, философия, ако може така да кажем. Той се обръща към вярващите в Ефес. И това е много актуално послание за нас днес. Когато живеем в една обстановка на неоезичество, на ново езичество около нас, когато хората, макар и считайки се за християни, дори и православни християни, макар и някои казват православни атеисти, сме заобиколени от едно невярващо общество, което не вярва в това, което казва Библията, а го замества с неща, които по един доста нелеп начин няма как да го заместят. Например, баячки, гледачки, различни други източни учения и се опитват по този начин да изместят християнството, което всъщност дава спасение. Христос дава спасение и дава истинско удовлетворение и радост в живота. И посланието до ефесяните за това е толкова актуално, защото той подчертава Христовото господство и духовната борба на вярващите в една културно враждебна среда. Това е много срамно за днешното общество, че му липсва ясна дефиниция за това какво е християнство, за това какво е църква и какво означава църквата да е реформирана. Помним, че реформацията в църквата е именно връщане към основите. Реформацията в църквата е връщане към основите. Ние предния път, когато аз говорихме за реформация в държавата. Празнувахме християнското семейство, реформация в семейството. А сега трябва да се спрем на това какво означава реформация в църквата. Защото църквата
е не просто призована да организира всяка неделя служба и да върши някакви социални дейности, да събира хората, но църквата е призована да се подчинява на Христовото главенство. Христовата власт като основополагаща за единството и мисията на църквата. Само когато осъзнаваме Христовото главенство, ние можем да реформираме църквата. Но преди да разберем как да реформираме, бих искал да се спрем на това какво е църквата, и това няма да е изчерпателен списък, разбира се, на това какво е църквата, защото църквата има много епитети, които се употребяват за нея. Има 4 основни доктрини, основни вярвания, които ние трябва да запомним, най-важните за това какво е църквата. Защото преди да реформираме нещо, ние първо трябва да има ясна дефиниция какво представлява това. На първо място, църквата е богоустановена институция. Църквата е богоустановена институция. И покори всичко под краката му. И го постави да бъде глава над всичко. На практика текста ни казва: Бог е подчинил на своя син цялата вселена. Всичко е под краката му. Тоест всичко е под пълната власт и авторитет на неговия единороден син, който е цар, господар, първосвещеник и Бог. Но освен това, Божият син е поставен да бъде глава на една специална общност в този свят. Това е неговата църква. След като Христос е цар на цялата земя и на всичко в нея, и за църквата прави толкова велики неща, той автоматично по този начин прави църквата една богоустановена институция. Църквата не е човешко творение. Църквата не е папството. Църквата е еклесия. Тя е едно събрание. Но не събрание в днешния смисъл на думата, които имаме различни видове: народно събрание, събрание на клуба на еди какво си, а това е едно събрание на всички вярващи, по всички места и за всички времена. Това е небесната, невидимата църква. Не просто локално и местно събрание на едно място. Но преди всичко, на първо място, невидимата църква е едно свещено събрание на всички вярващи за всички времена. И съответно има местни църкви. Имаме цялото тяло, имаме местни църкви, имаме домашни църкви. И затова църквата е преди всичко едно общество, събрание на повиканите. Общество, събрание на повиканите. Калео, нали, това е корена, който често се използва. Това е едно събрание или една общност на повиканите. Независимо от това дали тези повикани са събрани в този момент на едно място, в един и същ час, че пеят едни и същи песни, но това е едно събрание. Това е основната грешка, как в някои кръгове, така по-баптистски се казва, нали, това е събрание, нали, църквата е събрание, но всъщност църквата не е просто едно събрание, който тук, както имаме нашето събрание. Църквата е една богочовешка институция, в която независимо от това дали християните са събрани точно в този момент, те продължават да бъдат църква. Ние, когато напуснем неделя и свърши службата и си тръгнем, ние продължаваме да бъдем църква. Ние не сме църква само в неделния ден. Църквата, невидимата църква, продължава да бъде църква за всички времена и за всички епохи. Когато ние напуснем това събрание, ние продължаваме да бъдем местна църква и продължаваме да бъдем една общност в Христос, независимо от това, че се намираме на различни места и в различни градове. Така че, когато говорим за църквата, ние казваме, че тя е една богоустановена институция. Има определен ред, има определено поръчение, има определена цел. Институцията е една форма на социална организация. Това представлява институцията. Има определени членове. Има определен начин, по който да се случват нещата. Тит 1.5 казва: оставихте в крит по тази причина да сложиш ред в недовършеното и да поставиш презвитери във всеки град, както аз ти поръчах. Ето, дори тук апостол Павел разкрива този ред в църквата. Но как да разпознаем една църква, че е истинска, от друга, която не е истинска? В реформаторското богословие се издигат 4 основни белега на истинската църква. И това е, разбира се, на първо място, това е където Божието Слово се проповядва искрено, където се извършват тайнствата, става дума за Господна трапеза, за кръщение, където се прилага църковна дисциплина.
Съответно, Калвин казва, където и да видим, че Божието Слово искрено се проповядва, че таинствата са извършвани според заповедите на Христос, там ние не можем да имаме никакво съмнение, че Божията църква има някакво съществуване, тъй като обещанието не може да се провали. Така че имаме богоустановеността на църквата, имаме тези белези, които ни помагат да разберем, както прочетахме в символа на вярата, че имаме една света, вселенска и апостолска църква. Разбира се, имаме видима църква. Ние не казваме, че във видимата църква, това, което сме ние тук, има само истински вярващи. Църквата е едно смесено тяло. В нея има новородени и неновородени хора. Нали, както се казва, тя е едно тяло, в което всички сме заедно и всички изповядваме външно вяра, но ние не можем да знаем сърцата на хората. Сред нас има хора, които не познават Бога и които познават Бога. Но в невидимата църква всички са истински вярващи и всички се покланят на Него и Му отдават слава. Затова има разлика между видима и между невидима църква. Но разбира се, това не ни освобождава по никакъв начин от това да обикаляме всички църкви без посвещение, казвайки, че ние сме членове на невидимата църква, а не на видимата. Защото, както беше казал един пастир в нашия съюз, съжалявам, не мога да ти дам Господна трапеза, защото аз съм пастир на видимата църква, а не на невидимата. Така че, нали, това в кръга на шегата го казвам, разбира се. Но невидимата църква има конкретно видимо проявление. Тя е инструмент за Божието управление в света. Тя е Божия институция, установена от самия Господ Исус Христос. Разбира се, както казахме, чистотата на тая църква варира, но Бог винаги запазва вярна своята църква на земята и няма да има момент, в който църквата напълно да отстъпи, напълно да се отклони или да стане така, че да няма истински вярващи. Разбира се, тук Уестминстърската изповед казва, че отделните църкви, които са нейни членове, са на невидимата църква, са по-малко или повече чисти, в зависимост от това как учението на благовестието се преподава и приема. Но Бог е този, който пази църквата. Това църквата е богоустановена институция. Тя трябва да бъде пример за справедливост и морал в обществото. Християнските лидери трябва да заемат активна позиция по въпроси за справедливостта, за предотвратяване на корупцията, за насърчаване на етично управление, да държавниците да осъзнават функцията, която изпълняват, да се противопоставят на светски практики, които са в разрез с Божията истина, да критикуват властта, да я съветват, когато тя нарушава Божия закон и по въпросите, свързани с християнския морал и ценности и библейските принципи. И именно така, осъзнавайки тази своя роля, тогава църквата може да се реформира. Реформацията в църквата трябва да се върне към основите. Тя трябва да осъзнае своята богоустановена, че е богоустановена роля и тя трябва да осъзнае, че е богоустановена институция. Но нещата не приключват така. Ако ние сега спряхме на това нещо, ние щяхме да сме една католическа църква, една православна църква, в която институцията е всичко и свещениците, каквото попа благослови, това е. Но църквата не е просто богоустановена институция. Тя е заветна общност. Заветна общност. Защото се казва да бъде глава над всичко за църквата. Именно това главенство, това върховенство на Христос, това поставяне на всичко под краката на Христос и съответно църквата като основен инструмент. Христос не само царува над църквата, но и над цялото творение и следователно това означава, че буквално църквата е една заветна общност, в която Господ Исус Христос като глава, не просто като тираничен владетел, но той включва едни специални взаимоотношения с членовете на църквата. Това е така нареченият завет, в който ние вярваме, че църквата не е просто богоустановена институция, но една заветна общност на Христос, на Господ Исус Христос. Какво представлява завета? Това е една божествено установена връзка. Значи ние трябва да избягваме максимално далеч от идеята, че заветът е един договор, едно споразумение между Бога и човека, как Бог стои от една страна и човека стои от другата страна и те се споразумяват да имат някакъв вид обща дейност заедно, едва ли не. Не. Заветът не е просто един юридически договор, а по-скоро става дума за едно нещо сакрално, за благословена и свещена връзка, в която Бог обещава да бъде верен на своя народ, а от своя страна
вярващите отговарят като благодарност за призвание и посвещение чрез вяра. Тоест това е една специална кръвна връзка. Бог буквално сключва кръвна връзка с нас и всъщност според много реформатори това е и основата на Божията благодат и неизменното му обещание за спасение. Завета, който беше сключен с Авраам, с Израил, с Мойсей и така нататък, има много завети като цяло, е изпълнен в съвършенство в жертвата на Господ Исус Христос, който ни прави свои си, който ни прави в кръвна връзка. Буквално със своята кръв Той ни изкупва и ни включва в тази заветна общност, която е църквата. Това е завета, кръвна връзка, принадлежност. Една общност, в която ние имаме общи цели, общи принципи. Това не е просто, църквата не е просто някаква сграда или институция, но тя е едно живо тяло от вярващи, които си помагат, растат духовно. Тя е тяло на Христос, както ще стане малко по-късно. И тя е именно начина, по който Бог действа в целия свят. Тя е инструмента. Църквата е една заветна общност, защото показва, че Бог е верен на своя народ. И църквата също е призована да бъде верен на Бога. Разбира се. Това не е институционално единство, но това е едно духовно и кръвно единство, в което Царят Господ Исус Христос, домът и семейството на Бога, както е наречена на църквата, царуват заедно в една специална връзка. Тоест църквата има заветна идентичност като един Божий дом, където вярващите и техните потомци са приети в завета на благодатта. Завета включва вярващите, техните деца по целия свят, които са в една специална заветна, видима заветна връзка. Затова реформацията в църквата, пак както казваме, е връщане към основите. Трябва да запомним, че църквата не е само богоустановена институция, но тя е една заветна общност и още повече, третото нещо, че църквата е едно истинско духовно семейство. Църквата е семейство. Няколко пъти казахме вече за празника на християнското семейство и много пъти ние като вярващи хора в този момент си мислим за нашите семейства, как да отпразнуваме, къде да бъдем и така нататък. Но често забравяме, че църквата е едно семейство. Тя е едно семейство. Тя е пълнотата на този, който изпълва всичко във всичко. И ако църквата е богоустановена институция, ако е заветна общност, която има духовна и кръвна връзка със своя Господ, то тя непременно е едно духовно семейство, което отразява пълнотата, съвършенството, святостта и взаимоотношенията с Всевишният и всеизпълващ Бог на цялата Вселена. Именно чрез Господ Исус Христос имаме тази връзка. Без жертвата на Господ Исус Христос ние не бихме могли да се съединим с всемогъщия Бог и не бихме могли да се съединим с истинската църква. Цялата Вселена е обиталище само на Господа и Той изпълва в съвършенство, също така както и църквата изпълва целия свят. Без значение. Всички континенти има една или повече църкви по населени места и има християни вярващи, които участват в делото на благовестието. Църквата не е нещо, което е само в западния свят, само в източния свят или само в Африка. Тя изпълва целия свят. Защото има един космически владетел, така да го кажем. Господ Исус Христос е този, който владее на целия свят и Неговата църква изпълва целия свят. Защото е Негово семейство. И както в едно семейство има роли и отговорности, има определен дизайн. Защото много хора си мислят, че най-вече в семейство, ние ще говорим най-вероятно след време и за реформацията в семейството, но много хора си мислят, че семейството едва ли не е нещо, което имаш отговорности и роли, но без те да са предварително по дизайн и как Бог ги е създал. Но не. Бог е създал нещата в семейството и в църквата и в държавата да бъдат по точно определен начин и е вложил точно определени дарби, точно определен характер, точно определени личностни характеристики на мъжете, на жените, на държавниците и на църковните водачи, затова те да управляват и те да изпълняват Неговия ред. И коментаторите смятат, че това всичко до всички, което се употребява, се отнася именно до всички отделни членове на църквата, до всички църкви, до всички, които принадлежат истински на Господ Исус Христос.
Защото ние не сме една църква сами по себе си, не принадлежим към нея само на индивидуално ниво, но ние колективно сме част от това семейство и като семейство сме част от голямото семейство. Защото църквата е семейство. Голямото семейство, това е невидимата църква. Тази църква, всички истински вярващи са част от голямото духовно семейство на Небесната църква. И няма прекъсване. Много пъти християнските среди се поставят доста сериозни граници. Това е моята църква, това е твоята църква, тази е църквата на еди кой си и има сякаш един така неизказано разделение, че едва ли не в тази църква се случват по определен начин нещата, в другата църква се случват по определен начин нещата. Но ние, когато вярваме, че църквата е семейство, ние вярваме, че ние имаме връзки с другите вярващи. Ние имаме заветна връзка, не само помежду си като местна църква, но и с други вярващи и с други църкви, които принадлежат към Небесната църква. Затова семейството като основна единица на обществото е обединено от брачни и роднински връзки. Докато в църквата ние сме обединени от духовни кръвни връзки, знаем, че църквата е заветна общност. Затова именно по модела на семейството ние правим създаваме тази общност с Божията помощ, организираме с определен ред, определени роли има ръководство, има определени отговорности в домакинството, защото църквата е и вид домакинство на Бога, както и семейството е домакинство на Бога. Но тя е едно духовно семейство, в което ние трябва да се грижим един за друг. Църквата е общност, в която Божията любов и грижа за всяко дете в Неговото царство се проявява чрез братски отношения, чрез взаимно служене, чрез участието в тялото на Христос, за да може да функционира то правилно и ефективно. Църквата е семейство. Едно истинско семейство с истинско ръководство, с истинска грижа, с любов, с поддържане един на друг. Христос е главата на това духовно семейство и църквата като общност на децата на Бога и Неговото царство, обединени чрез Христос и Неговата саможертва, въз основа на вечната любов и заветни отношения с Бога се подпомага един друг. Членовете се подпомагат. И това е много важно да го запомним, защото много хора са с представа за църквата, че това е място, в което служиш, но истината, че ние трябва да имаме живи семейни взаимоотношения, заветни един с друг, активно да се грижим за физическото и духовно благосостояние на другите, да проявяваме любов. Презвитерите, особено старейшините като духовни бащи, имат най-голямата отговорност да се грижат за духовния растеж на своите овце, да ги наставляват, да ги утешават в трудни моменти. И това не включва само проповядване на Словото. Всеки може да застане тук и да каже една богословска лекция, да я прочете най-малкото. Всеки от нас може да чете, надявам се. Може да прочете. Не включва само проповядване, включва и лични отношения с членовете на църквата, които могат да бъдат в различен контекст. Например, домашна група, лични, в личен наставление, очи в очи, в по-голям контекст. Но трябва да се помни, че църквата е едно семейство на Господ Исус Христос и реформацията в църквата е именно връщане към основите. И да знаем, че църквата е не просто богоустановена институция, не просто заветна общност, не просто семейство, но и едно още по-важно последно нещо. Църквата е тялото Христово. Това е нещото, което завършва цялостната картинка. Църквата е тялото Христово. Църквата, се казва в текста ни, която е Неговото тяло. Това свързва всичко заедно, защото имаме един жив организъм. Когато казваме, че църквата е тялото Христово, ние вярваме, че църквата е един жив богочовешки организъм или богочовешко тяло на самия Господ Исус Христос. Защото ние, като части на едно тяло, свързани с нашия небесен баща чрез Христос, сме един цял организъм, който не сме просто някакви мъртви органи, мъртви камъни, които съграждат сградата, но ние сме едно Негово тяло, което изпълва всичко във всичко. И тази метафора, между другото, подчертава едно органично единство. Защото думата за тяло
сома, както е в гръцкия текст, подчертава, че има някакъв вид хармония и организация в самото тяло. Защото без Христос ние не можем да изпълним мисията и без мисията на църквата и не можем без един без друг да бъдем тяло Христово. Ние имаме нужда един от друг. Църквата е едно тяло, един жив организъм със съгласувано действащи органи, едно буквално подобно на физическото тяло при хората. И както каза 1 Коринтияни 12:12, както тялото е едно, има много части и всички части на едното тяло, макар и да са много, са едно тяло, така и при Христос. Ние сме един, богочовешки организъм в едно мистично, органично единение с Господ Исус Христос. Църквата е тяло, но църквата е тялото, не просто някакво си тяло, а тялото на Господ Исус Христос, което ние черпим живителни сили от нашия Спасител, но един към друг. Се подпомагаме и си помагаме. Затова ние можем като едно Христово тяло да показваме наяве в нашия живот това, че ние сме едно. Че ние живеем според обещанието на Господ Исус Христос, че ние проповядваме Словото, че отслужваме таинствата, че водим богослужения, че общуваме един с друг след служба, че участваме в делото на църквата по начин, по който Господ Исус Христос ни е дал. И не случайно втората хиловецка изповед казва, че главата има първенство в тялото, от нея цялото тяло получава живот и чрез нейния дух тялото се управлява и всичко и от нея получава растеж, за да се изгражда. Също така тялото има една глава, която е в пълна хармония с него. Тъй като църквата е духовно тяло, тя трябва да има духовна глава, съответстваща на нейната природа. Тя не може да бъде управляна от друг, освен от духа на Христос. Вярващите са част от Христовото тяло, но всяка отделна част има различна роля, която изпълва и изпълнява изграждането на църквата. Например, един човек може да бъде с преподавателски дарби, с поучения, може да води библейски изследвания, може да проповядва. Друг може да има дарбата на гостоприемство, на милост. Трети може да има дарбата да организира различни събития, в които боговестието се проповядва или в които има социални кухни и се показва добрината на Бог. Но всички тези дарби не са по-малко маловажни една от друга, но допълват тялото. Друг може да има между другото и дарбата, да има определен вид работа, която да прославя Бога. Може да се занимава с бизнес, с занаятчийство, с музикални различни музикант или певец. По този начин Бог се прославя във всички сфери. И всички работим заедно това да прославяме Господа, да виждат всички, че ние сме тяло Христово и тогава именно да се случи тази реформация в църквата и връщане към основите. Като цяло ние вярващите трябва да преосмислим своето участие в реформаторската мисия на църквата. Ние не сме просто някакви участници в служби. Ние не сме хора, които просто се черкуват, но ние сме призовани да връщаме църквата, да я реформираме към основите. Защото църквата винаги е в реформация. Реформацията не е едно събитие, което се е случило в 16 век и повече няма никакво отношение към нас. Реформаторите вярваха, че църквата е винаги реформираща се. Еклесия реформата, семпер реформанда. Реформираната църква винаги се реформира. И това означава, че трябва постоянно да проверяваме и да подчиняваме всяка практика в църквите на Божието Слово. Именно реформацията възстановява идеята, че всеки един член на църквата, не само духовенството, не само презвитерите, не само ръководителите, но всеки един член на църквата е призован да служи и да променя себе си и да се моли другите също да се променят и реформират на база на Божието Слово. Защото църквата и всеки един член са централни за Божия изкупителен план. Църквата е непрекъснато реформирана и поддържана чрез действието на Светия Дух във всеки един вярващ и благодатта на Господ Исус Христос е към всеки един вярващ. Тя не е еднократно, реформацията не е еднократно събитие. Постоянно трябва да се реформираме,
да възстановяваме правилни доктрини и практики, да се връщаме към забравени вярвания. Един непрекъснат процес, по който ние всеки ден като вярващи хора и като църкви се обновяваме с Божието Слово. Защото църквата нито е само институция, а е един жив организъм, който се нуждае от постоянна промяна и реформиране, за да може да остане вярна на призванието си. Ако църквата не се променя и не се реформира, то тя се отказва от призванието си да бъде Божие тяло и Божия заветна общност на земята. И това обновление не трябва да бъде само на личностно ниво, но и на корпоративно. Цели църкви трябва да се променят, цели съюзи трябва да се променят, цели нации трябва да се променят с Божието Слово и всички християни по света трябва да осъзнаят, че всеки един трябва от тях да се промени, да се възстанови, да бъде активен агент, нали, тая модерна дума, агент на Божието царство в света. Христовото господство трябва да прониква не само в сърцата на вярващите, но и в сърцата на социалните, политическите и икономически структури и всяка една сфера от живота трябва да бъде подчинена на Божия закон, на Божието Слово, на Божията справедливост и църквата да бъде едно видимо Божие царство на хората в света. Да демонстрира любовта на Бога, да демонстрира Божията истина, Божията доброта, Божията праведност, Божия мир, Божият ред. Затова ние като вярващи хора не сме просто ини пасивни наблюдатели, които просто седят и се молят за този свят, което трябва да го правим. Нито пък сме такива, които само се затваряме между четирите стени на църквата, стоим тук и казваме, елате при нас. Но ние трябва да отидем, трябва да направим контакта, трябва да поканим хората на църква, трябва да им обясним това, което казва Божието Слово. Не сме просто някакви участници в религиозни ритуали или наблюдатели. Не сме просто призовани към лична святост, да се стремиме да се молим, да прилагаме Словото към живота си, но ние трябва да живеем по принципите на Христовото царство във всяка една сфера. От семейството, през професионалния ни живот, до държавата и разбира се като църкви, като Божия институция, които имат основополагаща роля в показването наяве на Божието царство и към призоваването на света към покаяние и подчинение на Христос. Амин. Нека да се помолим. Господи, благодарим Ти за Твоето Слово в Ефесяни. Моля Те да ни помогнеш да бъдем изпълнители на това, което се казва за Твоя слава и най-вече да осъзнаваме, че Ти си нашия Господ, че Ти си нашия водач и че ние сме едно в Тебе, като една общност, която трябва да отразява Твоята милост и святост на този свят. Моля Те да благословиш всеки един от нас и да ни пазиш. Амин. Благодарим.